Нека започне малко отдалеч. Какво е чувство да си дъщеря на Ваня Червенкова? Ами, един много често задавам въпрос. Чувството е страхотно, защото аз не веднъж съм повтаряла, че имам една изключително силна майка, която ме е научила на много неща в този живот и за мен е гордост, всъщност, именно майка ми да е Валя Червенкова. Вие имате своя линия дрехи, може ли ни разкажете малко повече за нея? Да, точно така. Марката Николче, която покрай моят рожден ден миналата година, април месец, всъщност показахме на пазара. Залагам на принтове, на цветове, на различни животински принтове, на цветове, на неща, които смятам, че ще са интересни за дамите, че ще са така ефирни. Искам да накарам женската аудитория наистина да се чувстват удобно, да се чувстват комфортно, да се чувстват красиви. Нещо, което е много важно за всяка жена. Малко по малко вървим стъпка по стъпка напред и се надявам, нали, от тук нататък успешно да продължавам да осъществявам тази идея. А във връзка с този отговор, бихте ли желали вашата модна линия да стигне до световния моден подиум? Ами, разбира се, да, бих желала в един момент да стъпим и в чужбина, на световния подиум. Надявам се, че ще ми се отдаде така възможност това да се случи и да видим какво ни предстои. Какво ще пожелаете на целия екип зад филма Връзкология? Пожелавам много успех. Смятам, че филмът ще пожене неимоверно много успехи. Пожелавам много здраве и усмивки на екипа и на всички, които участват в този филм.